има твърдение, че поста, да го правиш без духовна подготовка, духовно намерение и всичко това, което върви с него, е малко така като самоцел, едва ли не. Ти какво мислиш за това? Има ли нещо лошо и да го направи чисто здравословна гледна точка, без нещо духовно, например? Това е казано, здрав дух в здраво тяло. Ако не е здраво, и от йогата да вземем примера. Първото ниво е хатха йога. Тялото да стане, нали, инструмент, за да може духа да се изпълни, душата да се изпълнят мисията, за която са дошли. Ми знаем тялото, ако се разболее физическото, душата бяга от този храм, нали. Те са взаимосвързани тези неща. Човек ги усеща по време на поста. Аз даже с нощ имаш някаква интересна такава тема, се отвори в групата. Не се поставям никакви цели. Тия добродетели, за които се казва, че трябва да се развият, да гледаме към тях, да се насочваме към тях, да ги тренираме, те да се каже, да подобряваме нашата ценностна система и т.н. Те се случват нещата. В чистото тяло те се раждат тия неща. Ние сме изпълнени с различно съдържание, емоционално, ментално, различни тревоги, различни житейски опитности, различни убеждения. И оттам мисля, че не може да кажем сега трябва да насочиш вниманието в тая посока или в оная посока. То при пост си идва това, което трябва да изплува на ни, да осъзнаем, да му обърнем внимание. Нещата се случват. Ето. Кой е деб да вземем древена деб? Кой не е апостол? Моисей, Христос, Буда. Буда е правил 7 дни сух пост под смокинята, когато се е пробудил, без да мигне. Древните китайци имат такова определение за здраве, че здравето е това, което помага провеждането на духа. Естествено. Там не са ги делили. Не може всяка една древна школа, нали, лечителска и традиции, тялото и душата са лекувани заедно. И първа роля на лечителя е била да повдигне духа на болния. И болните не са събирани както сега заедно в болници, защото те стават още по-болни. То духът те пада, виждаш отчаяни хора там. Болни, енергията е друга. Учителя Бенисет Вно казва така, като сте болни, ще поканите здрави хора на гости, ще ги почерпите, ще ги нахраните, малко, нали, да се зареди то тяхната здравост. Естествено, аз имам един такъв лав, че не наемам примерно бедни хора за финансови консултации. То не е моя лав, нали? Айде да го перефразираме по друг начин. Не наемай стара мама за брачен консултант и беден човек за финансов консултант. И с болести е хубаво човек да се учи от природата.